И коста хора, аз съм Уидър Бос и тук сменя в момента, защото ще правя в едно с някакви хора. Значи, ще играм с Никабъл. Ако приеме, приеме, кой да прати дуел? Дуел. Спортите, приемай. Дуел, скоро. Кой е дуела? С кой? Никой не ма. Иди, разги. Да пием хора. Някой да приеме. Надявам се да не роби лаги. Служавайте се на клипа, как ще ги убиеме. Може би. Така. Не. Той е скилар. Скиларица. Тим, друг път. Биса е. Гледайте го, хора, гледайте какъв е смешни. What? Защо пусна киварата, Защо я пусна, Вижте го, майка. Не така е господин Кивара. Ай. Как ме пива 10 метра? Хора, ако убием тази Кивара, ще е много тъпто. Ако е обляскало се обърка. Ако не убием тази Кивара, ще е много тъпто. Хора, гледайте. Победихме го и стига го! Убихме Килаура, хора. Това беше забележително. Защо всеки човек има скин тук? Ако няма, какво ще стане? Никой не приема. Айде приемете. Дуел. То с малки букви се пише, ама това пак ли, аз тук карта. Ама спит кратко. Мислях да го направя без да чувате хора. Канел. То смешно. Май. И гледайте го как летел, хора, гледайте. Господин Килауър. И толкова го убиеме. И как летише? Мен да не ми лагва и как ги убих? What? Защо приемат? Аз не мога никой да убия като... Аз ще убия някой само, че тия като не са мърдат, аз какво да ги направя? Много. Момчета, колко искаш? Играть как? Можно сказать, че е побил. Это с моя кила. Ти ми се падат само много скила. Гледайте го, хора, гледайте го. Чай, съм се нахли призната положение. What? Защо казах непризната полза? Такава полза как беше? Надолу. What?
Гледайте го киларата! Гледайте. Ако го убием хора, това ще е мега якото. Да го убием хора. Тук е мами злата. Ако ти заклеща. Гледайте от колко как ме би. Щеш ми се строси каска, че той ще би. Аз не съм пил. Добре, каската ми е натрошена. Така да го кажем. Ще му пил. Гледайте го хора, гледайте го с ръка, гледайте какво прави. Извади си меча, Те чарпака ще го има в описанието. Май не знам. Няма. Не. Не да годен. Как не ти строши сетчето, Каска няма. Си имаш. Не искам да нямаш. Троши му с каската. Каската, брат, каската. Вижте го хора. Гледайте го, жалко. Жалко за човека. Ще стане много дълго клипове. Победихме го, хора! Това е очевидно! Това беше много яко, хора! Това е перфектно! Аз съм про, хора! Да убием хакер! Това е! След това не отклепа, хора, ще тази 7 минути и няма да мога да кача. Набързо. Хора, това е перфектно! Надявам се да ви е харесал клипа, абонирайте се, дайте пожелите нивото клипа, има скайпа в описанието ми да го може да играеме и надявам се да ви е харесал и чао!